Така, без да го обявява. Защо без да го обявява? Защото, здравей, Милене, няма никакво време. С две думи за зрителите, ти ми показа една снимка в столичен ежедневник на огромна опашка от чужденци пред дирекция българско гражданство. Аз стоих да проверя дали всеки един от тях заслужава да бъде българин. Уважаеми зрители, часът е някъде около 9 без 10 и аз умирам от студ. Чукай си капа. Намирам се пред дирекцията за българско гражданство. Искам да разбера защо тези всички хора искат да станат български граждани и освен това, заслужават ли? Заслужавате ли да станат български гражданка? Не. Аз съм от комисията по даване на гражданство. Те застанаха като арестантки. Все едно съм ги хванал с наркотици. Момчета, откъде сте? От Македония. От Албания. От Силеград. Македония. От Сърбия. От Македония. От Македония. Откъде си ти? Откъде си? От коя държава? Моментално от България. Откъде сте? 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 От коя държава? Не знаете? А в коя държава се намирате в момента, знаете ли? И това не знаете. Знаете ли нещо от българската история? Не за нищо. А кой е премиер на България в момента? Не за нищо. Не знаете кой е премиер на България в момента? 10 евро на въпрос. Ама ти на мене. Може. Може. Ако ти отговорим верно, ти мени 20. Ти знаеш ли кой е Хан Аспарух? Не знам. А цар Самуил знаеш ли кой е? Знам. Цар Самуил. Ама това е цар Самуил, български цар или македонски цар? Македонски цар. Кой е най-известният българин? Бойко Борисов. А знаеш ли кой е най-високият връх в България? Най-високият. Пирин. Пирин е най-високият връх в България. Отлично. Източната граница на България с кое море граничи? Черно море. Браво, бе! Госпожо, откъде сте? От Варна. Вие не чакате за това. Съвсем не. Ужасявам се колко много хора има. Сериозно? Да. Обаче не е супер впечатляващо пък в същото време колко много искат да станат български граждани. Супер очудващо е за мен. Ние българските граждани искаме да бягаме от България, пък те не знам защо идват тук. Много е по-хубаво да живееш в България. Сериозно? Кое е по-хубаво? Кое е по-хубаво в сравнение с Македония? По-хубаво е да живееш в Европейския съюз. Знаеш ли кой е Азис? Да. Азис пияч е нормално. Кой пияч? В смисъл певец. Защо искаш да станеш български граждан? Чакам да имам две. Сакаш да имаш две? Да. Защо сакаш да имаш две? То като жените. И аз сакам да имам две жени, ама нито една. Хора, някой знае ли аз съм българче? Виждам тук човека, който знае стихотворението. Аз съм българче. Слушам те, братенце, на 3. 1, 2, 3. Аз съм българче, обичам. Нашите бойни за мен. Българи да се обичам. Първа радост е за мене. Браво, много добре го каза. Откъде си? От Македония. От Македония. Добре. Искаш да получиш българско гражданство? Да. А Христо Ботев знаеш ли кой е? Стадион без стадион. Стадион. Кой е Хан Аспарух? Президент. А кой е Хан Аспарух? Нема. Това няма да става. Хан Аспарух знаеш кой обаче? Да. Кой е? Ми е основател на българската държава. Много добре. Коя година е основана България? На 681. Чул ли си за ЦСКА? Не. Само за кой? Само за Левски. Ти знаеш ли кой е Левски? Васил Левски. Герой, български герой. Браво, революционер. А Георги Раковски? Не знам. Адаме Груев. Даме Груев. Революционер. Дода на екскурсия. Мисля, че ти хареса. Да, хареса ме. Ти защо искаш да станеш български гражданин? Искам да стана. Искаш. Е така. Просто е. Просто е така. Ама има някаква далавера в тази работа. Да, далавера лезна. Много са вилови българките за това. Обаче, вие сте хубави, ако станете българи, вие ще ни ги вземете, бе. Не се бойте, ние ще ви дадем нашите. Вижте младия Джон Траволта. Ти си Джеки Чан. Да ме питаме един пич. Ти за какво искаш да станеш македонец? Мисля българин. От си много хубав, другарче. Аз не съм педър, бе. Смяташ ли, че трябва да получи българско гражданство, при положение, че не знаеш езика? Жил среди рускоязичных жил. Нищо не разбрах, няма значение. Знаеш ли кой е написал под игото? Что? А ну говори сейчас переведи еще раз. Това тук не е за хумор, това тук трябва трагикомедия. Не понимаю. А кой е Милен Цветков, знаеш ли? Не понимаю. А Лилия Иванова, чува ли си за нея? Не. За часът на Милен Цветков, аз лично. Много добре. Благодаря ти. Браво. Много добре. Истории за седмицата. Добре, това беше часът на Милен Цветков. Останете с програмата на Нова телевизия. От мен приятна вечер.